Специално за Аско за принца. И също така продължаваме специално за Испания. Айде Испания! Пастър! Айде сладовете! Айде чакаме Орхана Нансинга! Айде Орхана Нансинга, сладото! Айде продължаваме специално за сладовете! Вечна дружба! Айде сладовете! Акордеон и Самармари, или да продължим безспорно за булката и за всички играещи кючека акордеон. Лято 2016. И да продължаваме специално за Ашко и за Исен. За двамата брата специално, за най-добрите. Полудяхме мощно. Шал бъде донощно. Имаме пропуснато. И да продължаваме специално за Исен, за Тръжана. Айде Исен! Нямаме пропуснато. Ни едно набиване. Айде принце!
продължаваме специално за Испания, за сватовете. И за Върдун специално. Създавата мука вече, имаме пропуск. И така продължаваме специално за Сергил, за Сергировата, за най-добрата. Айде Върдун! Нямаме пропуснато ни едно набиване. Наистина красивите. И много специално продължаваме за Орхан, за бащата на принца специално. Няма в Майами, нито на Малдивите. Наистина красивите, нашите маски дивите. Айде Кристиана! Няма в Майами, нито на Малдивите. Нарочно ме тормозиш ти, а ти не звъни.
не мога да заспя, повален от болката и ранен от мъката. Аз ще разкажа на света, че съществува любовта. Заради тебе вдигам въртолета, заради тебе всичко си ми ти. Заради тебе бачкам, ще те смачкам, заради тебе всичко си ми ти. А ти не звъниш, отказваш да звъниш. Добре ли си кажи, нарочно ме тормозиш ти. А ти не звъниш, отказваш да звъниш. Добре ли си кажи,